Адиос. Адиос, значи чао. Но нищо. Здравейте. Домаче, халю. Ние сме хора. И Надяваме се и вие да сте. Това е втори епизод от Dying Light. Ние сме много зарибени идиоти. Затова правим втори епизод. Надяваме се. Втори епизод, че ще се разправя за сайт мишените. Смисъл няма да е по историята, а просто ще правим, ще крафтваме предмети, нещо, ще подобряваме неща и... Ще разглеждаме мапа, ще взимаме неща, ще си крафтваме неща, ще показваме неща и на нас ще си показваме неща. И накратко това беше. И накратко няма да кажам повече. Помежду другото ехото е оправено, ако имате някакви проблематичности. Ехо нема тук. Чухте ли? Или поне би трябвало. Надяваме си звука да е както трябва да ни чувате. И камерата сместихме долу некъде. Там некъде. Ма вие не виждате къде сме. Чакай, бе. Защото сме много прости хора. Но надяваме се да не ви пречи това, което е играе. Сега. Някоя сестра. Започваме играта. Надяваме се да не ви хареса. Спайк. Вижте как се върти в кръг. Вижте 60 да се играе. Give me a sec, инструмента казва. Ние ще разглеждаме... Мисията не е довършена. Трябва да довършим мисията. Че разглеждаме, аре сам. Ама няма... Вижте... Или всъщност можем да се разхождаме. Дай сега си го направим, как се казах. Можем ли да се разхождаме? Дай се разхождаме, може, това е Open World карта, бе. Ама толкова сте не довърши. Open World карта. Секси. Вижте, момчета. Момчета. You're able to fab. Бате, вижте и лицето. Добре, и нямаме сила, нямаме енергия. Избутай го. Например, саблен удар. Аз ще пробвам да бутам. Опа! Ломбо комбо, бата. Дай, бич. Бата, как смета, кажи честно. Натисни и тук няма. Моля аз да потърсим, много ми е интересно. Може ли? Аз ще потърсим малко. Сега, тук трябва да строшиме това. Бата, ти си луд, бе, май. Сега, знаете ли какво? Качваме се тук, след това тук. Мало. Нищо. Фернахме. Но ние сме глупаци за това така. Сега. Целта. Взимаме това. Опа. Тук си пускаме радио. Аз мислех, че го взимаме. Какво да ти? Некви глупости. Бати, какви са тези звучи, бе? Тя луди ли са? Тя радиото са нещо. Вижте жена. Аз не я искам. Затова ходи си натам. Значи тук сега има интересни неща, надявам се. Махай се, казах. Тук има неща. Казах да се махаш, защото си зад мен. Още лежиш. Мазингам се. Имаме халва. Добре, тук няма какво да открием. Тава ни пречи само. Това беше... Значи тук мога да береме явно. Да. Това е добре. Мисля, че до тук стигнахме. Тук няма повече какво да вземем. Дето напихме. Мога даже си я преграбиме. Сега вижте какъв джъмпър съм. Леле, майко. Знаех си, че го мога. Аз го владея. Where's our timer? И така. Where's our timer? Спокойно, всичко е наред. Всички сме подготвили. Ние сме много подготвени, момчета. Какъв е това, бе? Защо го така го виждам тук? Какъв е, бе, брат ми? Бате, бе, кучко. Виж, тук има нещо. Момчета. Брат ми. Казах да се махаш, ти не знам какво си. Ти си много опна. Значи, тук трябва да сме бързи. Аз тук не виждам какво ни сочи, явно на друга стая. Ето тук може да си вземе нещо. Парички. Обаче не само парички ни трябват. Вижте, това не ни харесва особено. И ние него. Значи тук мога пресърчваме, добре. Нищо не взе. Ето ти още тук. Не сме само на пари. Ето тук може да има нещо алкохол, че няма. Добре, това не знам за всичко има, ама не и алкохол. Вижте тук. Опа, то ни заби тук. Баклавата, бе, остави ми баклавата, бе. Няма.
Така, мислим да отидем оттам, мисля, че има интересни неща, но само мисля, Примерно не огън. съм сигурен. О, не, това внимай с него. Брат, аз тебе не те харесвам. Така, тук. И то всеки... Защо не се махнеш, освен? Аз съм нахален, искам да влезна. Вау, ти си добър. Вижте, той ни послуша, момчето. Понякога има послушни зомбита, ама не са винаги. Не се види. Явно не е толкова послушен, и ме гори. Явно, че те пролей веждите. Ето, тук се намериме Гаус. Обаче се едно тропва и вика, аре, отваря се. Да, Magic. Добре, намерихме Гаус. Добре, тук имаме още... $82. Тук имаме хладилник, надявам се, нещо подобно. Бургер! Бургер! Ще папаме, драги хора. Добре, ето ти още нещо не намирахме. Ети, мога да си го вземем за какво. Тук надяваме се да има нещо. Ето е, хора, ето. Батерии си вземе, важни са. Тук взехме още нещо. Трябва си по-неко. Сега. Вижте, то какъв е грозен. Мислим да му рипнем, но няма. Да си знаете само. Помислих, че ме сочиш мен. Мислих да ти рипне. Виж какъв съм паркур човек. Много съм от. И сега, това не е по моята част, но ще опитам, защото съм тъп. Това се отвори. Да, кофе. Това даже не беше заключено. Вика, тук що има ме слави, нещо. това няма нове. Там има някой. База, това пък как ти изпрати? Вижте то как го Добре, ти биеме. ги разцепаш, бе, човек. Оръжието ми е много Ти не си играш. Не си играем, аз никога не си играм. И сега в момента не играм. Това е по действителен случай. Ето, взехме Гаус. Сега ако има алкохол, супер. Ето го алкохола. Сега може да си крафнем медкит. Само че тук с малко се... Значи, влизаме тук, Принц и правим медкит. Ракас. Крит. Сега имаме нещо друго, моля да правим. Пак напред. Правим. Не знам какво правим, но да правим. Това е локпикс, това са ти ключалките. Локпик, бе. Това къде аз не го умеем. Така. Това е нещо, което не умеем. Не. Вижте колко крафтваме. Firecrackers. Ето то до мене ги мой. Аз не мога нищо. Аз съм бат идиот. Това е си все пак. Човешко е. Вижте сега имаме молотов. Не, нямаме молотов. Трябва ни алкохол. Ето, мога да правим нещо и аз не знам какво правим, но го правиме. Важно, че го правим. Това са звездички. Shuriken. You have weapon upgrade select. Weapon upgrade F6 Shark. Да натиснем F6, демек. F6, да. F6. Така, F6. Ама как? И пак не става нищо. Батите по тията. Добре. Абе, я на Blueprints. Вижте колко много има, вижте колко. Къде? На Blueprints имаш ли нещо? Blueprints. Water Current. Я на Water Current. Това ме е апгрейд. Ето! Не. Какво е това чудо нещо? Това ти е апгрейда, да, ама трябва да нема. тия неща. Не знаем какво наприхме. Надяваме се, ако... Ще хладилник, бе. Тук може да има алкохол, на нас ни трябваше. Стига, аз само алкохол търсим. И баклава. Добре. Имаше баклава. Са... Търсиме нещо друго. Значи, то не ми е приятен, мислям да го ритнем. Бати най-готова. Вижте тук. Всъщност, четох коментари. Не на нашия клип. Но по принцип за играта, за подробности, че в в линейки, в полицията има някакви чудеса вътре. В смисъл, тук като го отвориш. Обаче дали ще го отворим? Това се отключва. Ти си. Тук трябва бързо да действаме. Аз не съм бърз човек. Зомбите идват, нас ни гонат. Леле, качва се върши. Знаеш какво? Метният тако. Firecrackers. Да. И веднага слизи долу. Бързо. Направо слизи, няма какво го мислиш. Бате, те колко са, бе? Май сме... Ох! Може да се качиш отново. Маш. Те са много луди тука. Луди хора. Аз се презалям. Те са от лудите. Всекъде я рипат. Паде, бе, мазут. Я обърни се. Това е Митко мутата геса. Бате, защо се насъбраха толкова, Митко. Падай, бе! Що се насъбрахте, бе? Как пада? Абе, от тук ако мога да... Внимай, то само го уби, другите няма смисъл, нямаме много си...
принцип трябва да се биеме. Разбрах, че за да си дигнеме там скила, трябва да се биеме. Бързо натам! Бърже! Ние сме бъгави хора. Майко мило! Бате, това къде е, бре? Къде се намира тази ключалка? Има още 13, има да се аз имам ли? Сега ако имах алкохол, сега метках тук. Няма, трябва да намерим алкохол. А това после не знам къде го намерим. Вътре има много интересни неща, съм разбрал. В полицията, в такива... Божичко! Пайте се успокойте. Значи, знаеш какво? Но то трябва да го завъртиш още по-нагоре, не знам. Може би скил ли ни стига. Обаче има 49 Не, very hard е просто много трудно. Но в това не е, ама знаете ли какво има вътре? Не, верно, знаете. Интересно ми е. Значи тук да, отгоре от другата страна. Не, качи се, още. Оу, шит! Няма как. Имаме медики. Абе, че се пробваме, ако това е последното нещо, което ще направим поне за видеото, да разберат орицата. Орицата. Клипа няма да го правим много дълъг. Добре, не ви ли писна, бе? Мърши! Бата, аз ти казвам, че се знам. Те станаха... Ето как мога ги премеме тези глупаци. Обаче вече нашите зривови неща... Давай, слизай направо, трябва да слезнеш. Не. Те няма ли влезнат там? Че влезнат, давай долу. Значи, от тук да, това да отида от другата страна. Още. Бате, аз се чудам дали ги... Знаеш какво, че ги примаем ловен. Те са прости хора, по-нищо, неле боже. То, сега че кажеш, че не се запада добре. Западай се. Обаче вижте колко сме умни, драги хора. This is outplay. Хората, които са ми казали, че съм тъп, верно е. Това не говорите... те могли да ги коляме, бе. Говорите си имам един умен остата, иначе аз няма 60. Вижте как се колят, бате. Те тук са вакчен ужас. Виж как се записват си ред в момента. Виж то обаче няма сеща. Има къде, винаги се намери место. Това ни помага всъщност, като убиваме зомбита, ни помага да си дигаме левели. Да. Това е част от интересната в играта, но много занимавки. Ма такива тъпанари като нас. Как мазвам ги бутам вътре? Това е за снимка, снимайте. Вече няма зомбита, още бърже. Трябва да си. Тихо сега. Чувам neko. Оу, шит. Не. Усетихме го. И това го усетихме. Иде. Не го бий с оръжие. Направо там го заеби. Майка. Това дали ще запали? Оу, шит. Ще се подпалиме. И пак, давай. Бързо отивай, няма смисъл, давай. Кучко! Влезе! Ало, аре бе. Къде беше, бе? Не. Вау! Тук е някъде. Море, аре, стига ни бихте, бе. Аре, остете ни малко да си мазута, бе. Я го бутни отзад и го побутай. Сега да има да го чакам. Он това, ако трябва да го чакаме 2 дена, че го чакаме. Аре се. И то нахален, бе, братче. Вие нема ли да се успокоите най-насетне? То пак как го съпнах. Влезем вътре. Айде още го да спи. Мале, драги зрители, какво се случва? Браво! И това е. Какво има вътре? Чувствам се разочарован. Аз.
Хора, не си преветица. Я дай Q, натисни Q, нема ли нещо вътре, бе? Нема. О, тука парички ни очакват, нема. Тука поне крадни. Охо, той има нощта. Цигарки, метал, парца, цигарети, самата по-скоро дрога, брат. Добре. Типа, както казахме, няма да го правим много дълъг. Но ще намерим още нещо. Добре. Алкохол намерихме, това е важно. You can craft item. Добре. И сега какво правим? Може ли само за малко да видим? Аз сега вижте, полицейска кола, тук мога да отваряме. Пак ли локпик, бе? Пак локпик, давайте си. Явно не само. Тук са малко повече, да са ни приятни. Знаеш какво? Тук сега ги споритай ги натам. Чакай само още секунда. Вътре! Те трудно искат, бе, те не се фащат толкова лесно. Тъпи като менето. Те измрекли. То се прави на умрел, виж го. Я гледай го то, я го виж. Нямаме кръв, медкит, бързо. Аре сега, бързо. Браво. Добре, че имаме едно про. Това портмоне, тук му има парички. Понекога е много разочаровам ли си. Дай сега да го открием още нещо. Аз ги откривам, ти ги откриваш. Виж в багажника на всека кола има. Ти откриваш, аз ги... това трябва да го задържим. Вижте. Папанете нещо, бе, така, това... Всеки затворен багажник има. Така, вижте, аз това не го знаех, например. Всъщност можем някой да не... Добре, всички се отваря, я гледай. Тук... Айду си, бат. Това е да си имаш... Комутата. Шумаше град е така. Виж, тук имаше нещо. Как си отгоре на самия... Не, че поразгледаме тук малко. Батареса! Тук дрехи не ни трябват, ние сме облечени хора. Цигарети. Аре бе, аз те пушим, бре. Какви са да... Да съм. Спортисти сме. Сме спортисти. Сме спортни хора. Влизаш вътре в това. Сега ще влезнем вътре да откраднем. Какви сме кражби. Хора, моля ви, не ме слушайте. Това, ако мене ме слушате, до никъде ме стигнете. Я вижте. Откривам някакви неща. Не ма гледат клипа, бе. Има още неща на мира. Тук взимаме 5 лева. 5 долара. 15 долара. Майде, че ги говорим в уевове. Тук долу нема слизаме. Мислим, тук некъде има... Тайм... Още малко ще спреме клипа. Тук ще разгледаме. Ще потърсим още некоя така... интересна. Това нема се размисля. Явиме горе сега как е. Настроението никакво не е. Драги хора и зрители. Боже мой. Тук разглеждахме ли по принцип? Май не. Ние навсекъде сме влизали, краднали. Вече не помним къде съм краднал. Хора, то така се оздравява. Живее. Оздравява. Между другото, ако не ви е интересно, трябва да си казвате всичко, в смисъл... Казвайте какво не харесате и какво харесате, ние се бориме. Ние се бориме срещу това. Тук трябва има нещо. Срещу хубавото ли се борим? Божичко. Какво се случи тук, бе? Вземи си плакат, бе. Какво си вземи? Плакат. На кола. Не. Мани, бе. Не. Тук че влезе. Тук сме краднали, не мислиш, че всичко. Виж, тук ни чакат даже приятелчета имаме. Добре, тук не ми е приятно вече да стоим. Добре, няма ли нека така болница? Болница. Некоя така, в принцип имам полицейски коли, които много не полицейски коли. Такова бе. Такива медицински коли, как се кажеш? Не значение. Тук май му влезнахме в дома. Брат, понекога и кражби... Слага на леглото си легне.
Значи го пратим Чак да се. разпи. То умре. Ема, брат, нищо, сега ще го пратим да разпи. Оди спи, брат. Ай, качи се. Аре, поне те оздравим. Той е бил богат. Да, и малко. По принцип, ма то е беден. Он с тия пари мислим, че е мислил да... То чисто да си беден, купува брат. дрехи и неща. То също краднал, то няма нищо. Но матраците не му отговарят на това. Това не ми харесва, не го И взема. на мен. Добре, сега ще разгледам още малко и ще изгасим клипа. Вижте, бута. мислим да бутаме там вече, това поне го разбира. Май на дивана, че... Май иска да спи. Това е шутна. Без да Я иска, сложи Firecracker се от тази лопрета. Няма смисъл да ги хавиме. Вижте тук, че сърчвам. Тук мога да има нещо. Интересно. Ето, виждаме за баклава всичко правим. И кафе. Кафенци. Какво по-хубаво това? Добре, че са бавни тези зомбета. През деня чакайте само. През нощта е мазал. Колко е вече? Защото че правим инвестиция, че правим... Добре, ще спираме клипа. Въпреки, че ми стана интересно. Тук моля са... то се затича. То не е един от тия бързите. Бързо, тичай. Леле, майко, убиваме ги тя и гасиме клипа. Всъщност ще си крафнеме нещата. Не, смисъл, ще видим какво ще направим. Добре да бееш, знаеш. Шо бе? Всичко е наред. Поддържаме момента. 20 кръв си. Добре, верно, мога тичаме малко. Use medikit. Не трябва тук. Сложи Firecracker се от тази лоп. Обре, защо всичко е наред, избегахме. Всичко е наред, момчета и момичета. I'm not sure. Те идват момчета и момичета. Не ми харесва това, което се случва. Но все пак и на този избягахме. По него има много луди зомбита. Дяволите. Вау. И през дена. Боже. Все пак се връщаме за това, явно че си трябва. Все пак да видим какво мога крафтнем и гасиме. Медкит. Така. Правим си медицинска бележка. Ето крипваме си, това е много важно, сега разбрах. Иначе сега разбрах. Сега разбрах. Има $1000. Ние сме богати хора. Краднеме. Вие знаете, че тези $900 не сме ги напарили. Краднали сме ги. Едуци. Добре, мисля, че това е за сега. Надявам се да ви е било интересно. Ако не мога да напишете, кажете какво бихте ни дали. И викайте, приятели, там нещо правите, ама... Добре, значи това е за сега. Това беше от втори епизод. Ако ви харесал, да коментирате. Или първи от друга кампания, която е... Стабери пари от сме бедняци. Кампания не имаме пари Какво измислите там? Харесвайте, ако не харесвате, хейтвате и така нататък. Това с хейтвата мога да го пропуснете. Адиос.